Какво представлява един фолклорен ансамбъл? Много музика и пъстри костюми? Или сложна хореография? А може би виртуозни изпълнители? Или пък всичко това взето заедно? За нас това са най-вече хората. Онези обикновени на пръв поглед хора, за които любовта към българския фолклор и към българската духовност не са само обикновени словосъчетания, и които с жар в сърцето споделят тази любов с всички останали. Те ни очароват, омайват и неусетно ни приобщават към едно изкуство, способно да накара кръвта ни да закипи, а съзнанието ни да се възгордее с родовата ни принадлежност. Началото. То се губи назад във времето. Толкова назад, че и снимки даже нямаме. В далечната 1937, когато Марко Григоров и господин Раденко поставят основите на танцовата трупа. Трудно е дори да познаеш София от това време. След тях Фидан Димитров до 72, а след него до 98 Райна Тодорова. Име епоха в развитието на състава. Заедно с асистентите си Васил Радев, Емил Генов, Петър Вучков, Румяна Кацарова и Веселина Парашкевова, тя извежда ансамбъла до най-високата орбита в историята на неговото съществуване. После Красимир Христов, после Йорданка Шопова. Всъщност, има ли смисъл да изброяваме имена, които и без това всички знаят? По-важно е да кажем, че през тези 75 години магията на българския танц не е напускала стените на читалище доктор Петър Берон. А как се постига тази магия? С труд. С много труд. И с пот, както се вижда. Затова пък колко е сладък резултатът от този труд. Колко много радост носи и за зрителите, и за самите танцуващи. Колко удовлетворение. И още нещо. Една човешка близост, която остава за цял живот. Да не говорим колко пъти дружбата е придобивала и други семейни измерения. Над 30 са семействата, събрали се благодарение на ансамбъла. Много труд. Много труд, много път и сцени. Сцени, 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 къде ли не, какви ли не, закрити и открити, в България и извън нея. И награди. В Закопане и Будапеща, Рошток и Готвалдов, Рим, Венеция, Виареджо и Катания, в Израел, Румъния, Белгия, Гърция, Словакия, Турция, Черна гора, Швейцария. Неизбежно признание за постижения, далеч надхвърлящи родните критерии и съперничещи с най-добрите образци на световно ниво. Високите художествени стойности, огромният духовен заряд, съчетани с пленителната искреност и всеотдайност на изпълнението, са грабвали не едно сърце. Дали е случайна аудиенцията във Ватикана и колко ли фолклорни състави са били приемани лично от папата? Колко много неща стоят зад краткото наименование ансамбъл Жар. Това са традиционните понеделник и четвъртък от 19:30 просветна зала. Това е тихият, неуморен труд на Леля Яни, Янинка Кавалджиева, благодарение на която са съхранени всички ушити национални фолклорни костюми за цели 7 десетилетия. Това е и рядко забелязваната, но тъй важна подкрепа от страна на ръководството на читалището, за да го има още дълги години ансамбъла. А че ще го има, можете да бъдете сигурни. Защо ли? Ами ето защо. На добър час, малки и големи жар-жаровници.